Още една концепция от Хавал – X-Dog. Това е петия модел с думата куче в името. Китайският джип X-Dog има голяма предна броня и кръгли светодиодни фарове, а колонките и покривът са бели. Бели акценти има и по корпусите на огледалата за обратно виждане. Дръжките на вратите са скрити, а джантите имат особен дизайн. В салона, който е в сиво и бяло с бежеви вложки, има екран вместо табло с уреди, голям сензорен екран за мултимедията и малки екрани по волана, централния тунел и облегалките на вратите. Задвижването на Хавал X-Dog става от хибриден агрегат, съставен от 1,5 литров бензинов турбомотор и електромотор или от 2 литров бензинов турбомотор, куплирани с 7-степенни роботизирани трансмисии.